Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите лак с мустачи, но не както пътя, който всички знаете, не е успешният вариант. Този път ще бъде много по-красиво, според мен. И тайничко се надявам да ви кажа честно. Окей, ето така. Взимам си едно лище. Може също да използвате някаква твърда повърхност. Абсолютно съм сигурна, че с твърда повърхност повече ще е хубаво, но все пак вие се решавате. Така, за този маникюр ще са ви нужни няколко вида лак, т.е. ще са ви нужни черен, розов или червен по ваш избор, топ лак и разбира се лакът, който сте избрали за основа. Може ще са тези цветове, които вече видяхте. Така, друго, не знам какво да мога да кажа, ако направо вече да започвам. Само да си оставим инструментът, който ни трябва. Той не е тук, така че, той е пред мен, аз не го виждам нещо. Да, окей. Взимам си черният лак, който ще използвам. Ето го. Мисля, че всички го знаете, тъй като съм го използвала много често. Окей, продължаваме нататък. Тъй като аз нямам тази възможност да имам такива тънки четки, които мога да използвам, тъй като не съм си наумила да си купя да съм по-точна. Така. И продължавам нататък. Стига съм се обяснявала. Продължавам нататък. Така. Ето както виждате, лакът ми е лакиран. Лакирала съм се в цветовете, които аз искам да е моят лак. И започвам към следващата стъпка. Ето, взимам един инструмент, може и да не е точно такъв, какъвто вие пожелаете, разбира се. Ето, както виждате, написах I. Ще направя надпис с I love mustache, т.е. аз ще направя изобразена рисунката на мустачето, да съм по-точно. Така, тук както виждате се получи горе-долу добре. Продължаваме нататък. Сега ще нарисувам едно сърчице, не много голямо. Само да се сплюща малко от лакът. Малко, една капка още, може би. Да. Така. Не съм сигурна обаче как ще го направя на другата страна. На другата ръка ще го направя с нямам идея, но все пак аз ви показвам тук тази първа, която мога. Ето, както виждате, тук пише I love до тук. Мисля, че ще само да погледна как се вижда. Да, вижда се някъде. Продължавам нататък. Съжалявам, ако нещо не виждате правилно, но аз се старая да виждате. Окей, продължавам нататък. Следващия пръст рисувам две точки. Така, ето върдо, ето такива. Но аз ще сложим малко от лака, тъй като ето двете точки. Ако искате, можете да се доближават, но моите аз не искам да се доближават и така поне ще ми според мен ще бъде по-хубаво. Може да направите и по-големи точките. Ето по този начин. Ето така малко по-големички. Не много. Ето така. И лекичко просто дръпате една чертичка. Много се съжалявам, че просто самият инструмент нещо ми става наскоро. И това така трябва много тънко да ви показвам, но може да използвате, да ви кажа, ще е и по-хубаво като цяло да си използвате и клечка за зъби.
Аз ще си използвам маникюра. Аз ще си използвам, съжалявам за грешката, ще използвам това докато мога, докъдето мога, докато мога да завърша с клечка за зъби. Ако не, ще използвам ето този молив на Практикер, който бях взела от самият магазин на Практикер. Така, докато не ми се налага, ще се възползвам. Да, това също е хубав инструмент, може би и за точки. Може би, не знам, не съм експериментирала върху точки. Не искам да ви кажа, защото може и да е фатален. Краят, ето по този начин правя просто едно, ето. Ами, както виждате, опитвам се да ви покажа как изглежда. Така изглежда този маникюр, но не съм свършила. Искам да ви кажа, че не съм свършила. Ще добавя и още нещо към този маникюр. Така, ще добавя и малко от кораловия ми цвят, който си имам тук. Така, сипвам си много малко от този лак. Като цяло той не ви трябва много. Трябва ми може би една много малка капчица, ето така една точица, ето по този начин. Ще използвам този молив да ви кажа, ето така. Принципно бих искала да се вижда, но не се вижда, за съжаление, много. Но все пак ето това исках да ви покажа. Ако ви харесва този маникюр и ако ви харесва въобще като цяло моят канал, ще се радвам много, ако се абонирате за моят канал. Да ви просто дадете един subscribe горе и така. Това е маникюрът ми днес. Както ви казах, надявам се да ви хареса. И разбира се, в момента ще изчакам и да ви дам възможността и да видите, че ще сложа затравител отгоре, тъй като топ лак си го използвах за друго. И да, мисля да си купя вече и топ лак, не да използвам затравители и всякакви такива, като топ лак да ги използвам. Не, че това не е функцията все пак, но не. По-хубаво си един хубав топ лак да си взема. Между другото, бих се радвала, ако ми дадете какъв съвет да си взема, какъв топ лак да си взема. Тоест, какъв използвате вие и какъв ще ми препоръчате да си взема. Може би за цена до 5 лева. Да. Ами, това е. Мисля, че този маникюр се получи добре. Може би на по-светлия лак ще изглежда по-добре. Т.е. на това по-светлото. Но, не знам. На мен си ми харесва. И така. Така че ето това е от мен сега. Надявам се да ви хареса и до скоро.